Fú, nemám jasno. Ами, Конкич, предполагам са добри, щом са комплект, не знам. Така, да започваме. Ле, това го игра за първи път сега на тази карта. Къде са изобщо точките? О! Фак! Аз паднах на 4! О! Добре! 5, 4! Пфф, той го отмести. 3, 4, 5! Йес! Спечелихме с една точка. Да, лутовете са фри. Така. Те са човек по-малко. Реално, по-малко точки. Ехе, ток почти така ще го скоча. Е, не, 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 защо умря? Аз съм на една то, на две. Е, баси фела! Е, баси фела! Да! Пак спечелихме! Найс! Скачи преди рампата, ами окей, монстъре. А дали не се прецаках така? Да скачам преди рампата. В смисъл, ти това ли имаше предвид? Няма да стигна сега до там. Сега няма да стигна до там, нали? Май не го направих като хората. И с 300 зора. Не така преди силката. Аха! Добре, разбрахте. Разбрахте, обаче сега няма да успея. Не! Не! Фейл. Ваза днес имам реда, пише към последно. Честит рожден ден, Ани! Лов за теб! Задъра, задър мен! Аха, ето така. Меси за теб, бита мен, лов за теб. О, петаче! Луди отиде на... На 4, окей. Пак ги бихме. 13 на 7. Ще играеш и в този сервер лов. Лови за мен, да, ще играя. Let's jump! Мале, мале, се сипахте се да ми пращате снапчатове. Така, вече съм в... Спокойно, бе, брат, печелим. Няма значение. Не, оф, ти пък средва. Разкари се от петицата ми! Аз ударих четворката, шит. Добре, тука загубихме. Раунд лузър, какво? Защо? В сървъра ще давам ранговете, първо трябва да оправим другите неща и тогава. Защото в момента реално SMS системата си още не работи и трябва да се оправи, защото това с кодовете реално е към SMS системата.
680 лира хайп! Кога ще ти удобно да играм The Forest на стрим? Трябва през деня да го направим. Мистер Рейс, прочетох ти вече съобщението. Като играеш в твоя сървър, ще дигнеш ли слотовете до 400? Поне първоначалния месец няма как да го вдигна до 400. Ами добре, монстъре. Пиши ми по скайп. Абе, защо пък сега ние сме с трима човека, те ще... Е, ние няма шанс да спечелим, ние няма шанс да спечелим. С по-малко хора няма как да спечелим. Yeah! Днес дано ги разбиеш! Дано ги разбия, мен! Лов за теб! Обаче губим. Три точки. Не се волтва сървъра. Да, трябва да го реснем. Трябва да реснем. Ще има ли евент на сървърът в Майнкрафт? Да, ще има евенти, но днес не. О, Вуди и това умряха. Супер. Не, и той умря. Бутнах го на 5, нищо. Фак. Прецаках се. О, фак, забрах да скоча. Ами, добре. Ще си перна надолу. Фак! Две точки. Добре, поне успях да отбележа някакви точки. Аф, може репит, по-ще го видиш. Отместиха го. Отместиха го от петачето. Защото Sweat Money не ми дава. И губим за 4 точки, това е последен рунд. Това е последен рунд, губим за 4 точки. Ще се въртя като изрод около тях. Ще бъда лешоят, който ще падне в последната секунда. 4-2, ей, 3 точки, не, няма шанс да спечелим. Еба си бруталния фейл направих. Нямам представа. Е, няма, те ще ни бият. С човек повече и една точка да атакуват, ще е повече. Мога да дам епито, ще те тайм-аутне, предполагам. Yes, аз съм на 4! Хе-хе-хе-хе-хе.
Match loser. Не, 11 000. Мех. Мех.